Здравейте, приятели на Electric Shop! Днес ще ви представя това фенерче челник за глава с сензор за близост, което може да си го палите без да си го цапате, или може да си го палите тук от копчето отстрани. Има и странично фенерче, което също може да се ползва като по-слабичко. Има няколко режима на светене, силно, слабо, средно. С всичките такова. 21 лева му е цената. Продават ги в интернет под името National Geographic и са по 50 няколко лева. При нас са по 21 и така, върви с кабелче да си го зареждате. Разбира се, включва се в всяко едно зарядно за телефон. USB-C е на крайника. Така че, деца вика, винаги почти имате зарядно под ръка. Може да си го поръчате на 0896-244-354 или да дойдете на място в магазина ни на улица Паисий Хилендарски 20 в град Сливница и да си го вземете на место и да се запознаем. Чао и хубав ден!